Единствената планета с живот измежду приблизително 200 милиарда галактики. Обаче изчезващи местообитания, избледняващ живот. Поради нашето пренебрежение и безразличие, нашата планета Земя сега е изправена пред криза на изчезване. In today's world, where numerous problems are occurring, the role of college students is being increasingly emphasized. From 2000 to 2014, the college student population grew from 100 million to 207 million, and this number is expected to continue rising. The volunteer rate among young adults in the United States is only around 27%. This is not only an issue in the United States. This is why the emphasis in the volunteer work among college students is so important. Ultimately, the college students are the ones who can transform the present despair into hope. В този толкова отчаян свят, където надеждата изглеждаше изгубена, започна чудотворна инициатива за съживяване на надеждата, наречена Нова граница за съживяване на Земята. Новият доброволец отново разпространява надежда. Главният герой не е никой друг. А всяка година 1 милион души губят живота си заради насилие. За да намали такива ужасни престъпления, АСЕЗ активно участва в движението за предотвратяване на престъпността. Осъществяване на възпитание на характера за превенция на престъпността. Възпитаване на бъдещите поколения, съзряло гражданско съзнание за създаване на училища без престъпления. Чрез дейностите на СЕПТЕТ, осветяване на занемарените райони и преобразяването им в приятна среда. За да постигне тези цели, АСЕЗ посещава много начални, средни и гимназиални училища, събуждайки гражданското съзнание и работейки с местните общности за създаването на светли и безопасни градове. I especially want to thank all those who are part of ASIS for the work they're doing in raising awareness about crime and actually doing something to bring about zero crime in the world. By working together, we can make a difference and you can make a difference.
допълнение към кампаниите за превенция на престъпността, които повишават осведомеността относно сериозността на престъпността и важността на превенцията, АСЕ също организира форуми и семинари, за да привлече участие от различни местни общности. Кошмарът на климатичните бедствия, заплашващи човечеството във всеки един момент. За нещастие, това вече не е хипотетичен сценарий. Всъщност, IPCC постави общата цел да постигне въглероден неутралитет до 2050 година, за да ограничи покачването на средната глобална температура до 1,5 градуса по Целзий. АСЕС поема водеща роля в постигането на въглероден неутралитет, като активно се включва в действията за реагиране на климатичните промени, фокусирайки се върху опазването на горите и океаните, които са основните поглътители на въглерод. Lo que yo estoy viendo que el grupo ACES lo plasma muy bien es que tienen clara la realidad. Es un grupo de jóvenes que no solamente son entusiastas, son conocedores del tema. Eso le da mucha potencia a sus acciones. Дейности като засаждане на дървета, премахване на инвазивни видове и засаждане на местни растения, допринасящи за добре запазената сухоземна екосистема. Освен това, чрез различни дейности, като пречистване на морето и тръстиковите масиви, ние работим също и за опазване на морската екосистема. Също така, чрез дейностите на училище без въглерод, ние активно помагаме на младежите, които са бъдещото поколение, да практикуват опазване на околната среда в ежедневието си. Ustedes hacen posible que las pequeñas obras que realizan con mucha dedicación generan impacto en el cuidado de nuestro planeta. Son ustedes protagonistas del cambio en el mundo. Свят, доминиран от индивидуализъм и егоизъм. Това неизбежно подкопава общественото съзнание и алтруизма. АСЕС провежда дейности в полза на обществото, за да създаде приобщаващ свят, където никой не е изоставен в границите на нашата планета Земя.
just want to say thank you to all the ASES students that do so much work around the world and here locally in our community. So thank you very much for what you're doing and your service to our community. Дейностите на АСЕС утешават мнозина, които са били отчаяни и им дават искрена смелост и надежда. Честотата на бедствията се увеличава ден след ден в днешния свят. АСЕС реагира бързо на такива разнообразни бедствия и провежда дейности за облегчаване на бедствия, за бързо възстановяване от щети. Чрез това обучение, ние не само сме постоянно подготвени за бедствия, които могат да се случат по всяко време, но АСЕС също активно сътрудничи в реалните усилия за възстановяване на бедствия, базирани на силна глобална мрежа. आफ्नै साथी पर्यो त्यसले गर्दा दुःख लागिरहेछ. Започвайки с участието си в възстановителните дейности след земетресението в Непал през 2015 година, ние се ангажираме с всеобхватни дейности като осигуряване на хуманитарна помощ, успокояване на разселените и почистване на засегнатите райони. नयाँ स्कुल बनाइसकेपछि हामीलाई धेरै खुसी पनि लाग्छ, राम्रोसित पढ्नु पनि पाए भुइँचालो चाहिँ डर पनि लाग्दैन, केही पनि लाग्दैन. धेरै खुसी छ. По-добър свят, по-добър живот, по-добра земя, каквито всеки желае. Това може да бъде осъзнато единствено, когато всички се съберат заедно и участват. Cause and also solution to all problems. We, who will lead the future of mankind, resolve to become change makers. Today, the theme of this Global ASES Summit 2023 is Sustainable Society and Environment. Carbon ecosystem. We need to make a... I think we could all realize that. By one person or group's efforts. Now, starting today, these agendas will lead to action and we will lead a sustainable future. АСЕС, който мечтае за щастлива земя, взаимодейства с международни организации, правителствени агенции, университети и граждански групи. Те осигуряват платформа за сътрудничество за справяне с проблеми в международната общност. Искрените дейности на АСЕС трогнаха известни учени и експерти по целия свят. Те също така активно подкрепят АСЕС и се ангажират в партньорства.
is about helping. Impressed with your focus on action. So I am very impressed with your global network and your enthusiasm and your focus on action now. Sobre ACES. Os funcionários nacionais. Refugiados da Venezuela, país bem que nós não tenhamos problemas. O trabalho da ACES é fantástico, é desenvolvido quase em todos os países do mundo. Nós ficamos muito felizes de estarmos recebendo vocês, estudantes, que se voluntariam a ajudar o Brasil e ensinar também os brasileiros a como ter um planeta mais harmônico, mais sustentável e também mais limpo. Offshore gaming operations hub was constructed. Sa University of Southeastern Philippines Gymnasium. We're told the administration is watching the events in the South China Sea very closely. Further escalation on the part of China. Действията на АСЕС за щастлива земя бяха докладвани над 900 пъти от медиите в различни страни, които разпознаха тяхната искреност. В крайна сметка, те постигнали забележителното постижение да получат над 400 награди от различни правителства. Щастливо бъдеще за отчаяните. Възвръщане на голяма надежда в един свят, опетнен с отчаяние. АСЕС. Нови граници. Съживяване на земята. Новите доброволци, отново разпространяващи надежда. Ето това е АСЕС. I want to create change starting on my college campus. I want to inspire more people to be interested in changing the world. My individual efforts may seem small, but if one college student like me becomes 100 or 1,000, I believe we can eventually change our city and country. That's why I believe that the work I'm involved in is very meaningful in shaping the future. Скъпоценни хора. Скъпоценен живот. Искрени усилия за защита на щастливо бъдеще. Промяната започва в кампуса. В нацията, по целия свят. Благодарение на АСЕС, тези прекрасни млади хора